хора, продължаваме с Hero Zero епизод 3 май. И хора, очакваната битка. Да, сега пак той ще ме атакува. Да знаете, аз ще го бия. Бате, смачкай го! Не се знае. Доста си пак си подсилих. Минах левела. Бате, смачкай го! Приби го! Той много кръв има това, бе. Да, се смачни. Губих бе хора, кажете! Чайк сега! Как мога да си пусна камерата им, че тук имам един меч. Не си откупих. Мислех си, че голяма близалка. Само не това беше надуваем някакъв меч. И си нямам камера, сега да го покажа някакъв песен си го фана да си играя с него. И го гледам как го бия. И това направо. Не знам, може би... Чакай, сега ще ти кажа две приказки. Да. Чакай. Все пак ще има такова. Хора, бързо да подсилваме. Благодаря. Тук няма как да се измъкнеш. Мале, то се спре някакви глупости. Кому пишеш? Бате, кому пишеш? Сега ще Десни цензурни думи, ей. Кому пишеш? Бате, нищо не му пише, той сега ще разбере. Кой ще му напише? моля ти се! Ей, младе Джей, Какво става? седни. Един хит! Един! Пак ли те бих, бе? Не, сега ще разбереш. Нещо съм направил. Хора, то Аз прави. много ми трябва. Виж, Джери, аз Ти знаеш, обичам да играя с Пенсър. знам, но трябва да поговорим. Виж си битките. Парите също ми трябва, купих си нова кола на лизинг, а кучето ми има болна щитовидна жлеза, чието лечение е скъпо. Не те уволнявам. Бил ме. Просто трябва да се Ей, си да влена с другия акаунт, ей! Хора, той е честни. Вярно? Покажи на хората другия акаунт, бе. Ами... Може би трябва да видиш това. Какво да видя? Какво става? Това е си другия акаунт. Много почти захвасена Вижте ми тут, бате. Аз съм четвърто ниво, да стана и аз съм 10 ниво и все пак снимаме сега, спри. О, не, ужас! Драм! Играй с фото, се играм се едно в началото. Съжалявам, не знам коя реплика да кажа. Защо ти е скетчуп? Магично говорика. Най-искам те да планиш така нещо. Унези от планетата Джуберон. Добре, То па сега имам пари. Това е. Добре, ури! Готово! Някой би се били Ти си победител на всичко. Бате, да. победител мене. Даже надолу в... Кое? Мазе! Ще ми го кажеш ли къде е? Стъпите, ще минута. Това е една много стара видеоигра от миналия век. Една от най-известните. Какво да кажа? Но аз имам кола пълна с кучета от семейство Симпсън и кучешки козки. Тоест имам кола пълна с кучешки Как обичам шума на победа. Да, ти да влена с 83-ти. Не, ви оттъмно ясно, че ме биеш. Коне! Коне! Доколкото гледах, това беше друго, ама карай. Той има ли е? Не. Ама аз не на тебе говоря, бе. Не! От начало! Айко, дисплейни сега да цъкаме, че... Съжалявам, аз просто много съжалявам. не се притеснявай. Как да бия? Ами лесно. 83-ти левел съм. След 5, 4, Приятни пари, хора. Би трябва по-бързо зарежда. И няма тъп. Добре, тази мисия, като свърши, викам да приключваме клипа. Това да е трети епизод. Хора, съжалявам, че мога да снимаме по повече време. И аз имам ограничения в YouTube, само 15 минути. Тише. И няма какво да го направя. Я рече, кавалчета. Толкова ще не бе. направо. Хора, какво ще да кажа?
Дирата съм. Кажи ти нещо това. Не мога. И аре, чао. И здравейте, До когато се видим. Аре, бъбо. И хора, той стана, сега продължаваме 2 минутки с него. Това поредицата на Майнкрафт сигурно е спираме, не знам, зависи всичко от него. Ако искате Hero Zero с нас, казах ви, имам и Майнкрафт, ще играем и Майнкрафт. Сега правя мой сървър. То не е мой, през един час се сменя IP-то, не знам дали го знаете, от едно място. Ако искам за повече време, трябва да се плащам и големи глупости, които аз сега да ги правя. Така ще правим сервери за един час и всеки ден, на всеки епизод може да снимем с друг приятел и накрая просто ще си връща айтемите и ще ги даваме на другия човек. Ще оцеляваме. Следове сигурно ще почнем да снимаме. Клиповете са един след друг. Тия трите епизоди да ги направихме. Ако сте гледали предишните два, не сте ги, харесвайте, абонирайте се и дъра. Хора, това беше от мен и бай. Сега почвам да ги качвам. Чао!